Групата свири и твори и изпълнява парчета в стил прогресив готик пауър метал. Това е много странно и аз не го разбрах. Но те изпълняват авторска музика, предимно българска. И? Групата е създадена през 2011 година, Влада. Давай, като през годините са се включвали в са се включвали различни хора. В настоящия си състав те са от лятото на 2018 година. И бих искал да представя членовете. Стела Попова вокал. Радослав Апостолов соло, китара и вокал. Грифо Николов бас и вокал. Димитър Попов клавиши. И Филип Апратилов барабани. Моля, приветствайте група Анкория! Добър вечер на всички, много се радваме, че сме сред вас тази вечер. Ще смениме стила. Готови ли сте? Готови ли сте? Айде, ставайте.
Мерсите. Шта е, моля да пуснеш малко вокал в монитора? Не ми е вокал. Да, едно, две. И ако може моят микрофон съвсем малишко да го дигнеш тук в монитора, малишко съм. Едно, две, Yeah.
Thank you.
Аплодисменти за Анкория! Thank you.
Аплодисменти за Анкория!